огорчението от трите точки, нали, и от точката, които са много важни за нас, но това е радващо, че отбора започна да играе футбол, който се нрави на абсолютно всички, които идват за това нещо на стадион. Се наемеш ли да коментираш съдийството, защото в следващите дни определено този матч ще бъде сред тези, които ще дискутират поне двете ситуации. Гола на Каранга и след това ситуацията там. Не съм гледал ситуациите. По принцип не искам да коментирам съдийството. Има органи, но смятаме да подадем жалба за червения картон, който ми казаха веднага приятели по телевизор, които гледат. Нали, че това е нереално нещо. Нали. Не знам с каква цел се прави това нещо. При положение, че има 5 съдии, да не виждат, че има удар без топка. Окей, един не го е видял, двама не са го видяли, но това става на 3 метра пред съдията, който е на аутлинията. Пак казвам, не искам да коментирам, не искам да документирам съдейството, но е факт, че се допускат грешки. След тази игра оптимист ли си, че нещата в Дунав вече влизат в правилната посока? Да, оптимист съм. Надявам се добрите игри да продължат, да се затвърдат, защото последните два месеца и на лагера в Анталия аз бях постоянно с отбора, видях как тренира отбора, как играе. Това е начинът, който искаме да изглежда Дунав Русе.